Чочо, заповядай. Чочо. Чочо, ами кой ми? Сюрприз! Какво ще кажеш? Прекрасно, както го пожела. Най-доброто 5+1. Не по бузата, мила. Ма Чочо, гледай как без да знам съм се облекла точно с теб от... Момент! Красота! Ау! Изненади. Като по филмите. До тук всичко е... Това е само началото, милички. Перфектно. Всичко. Оставете ги, заповядайте. Това съемката ли там? Това е специална съемка от Мраморно море поръчана. Ще бъде доставена 2 дена преди събитието, за да бъде приятно. Супер, мамице. Доволна ли си? Другите изненади после. Успокой се вече. Аз си казах, Благодаря. ще ти хареса. Много харесва. Перфектно. Нали? Да. Момичета, сега най-интересно. Това е като за дами. Това сега е за шаферките. Супер. Мама една ръчичка. Първи вариант. Харесва? Това много става. Става. Я е втория. Втори вариант, според това е мен е по-добре. Не, моля. Мисля, че ето това с перлите е Това е най-нежно. най-нежното, да. Кое ще избереш? Чисто и невинно за дечица. Кораловия цвят много ми харесва. Не, това мога и за моите сватба да си го поръчам. Знаех си, че на Лили много ще й хареса. Както се казва, 5+1. Дори за момент си помечтах какво би било, ако и моята сватба е тук. Може ли да видя това годежен пръстен? Да, ето го, той ми е на ръката винаги. Само че е счупен. Ами, щупен е, защото при принасянето го щупихме без Видих, нали знаеш, че моя аз мечо веднага ми купи нов, който не го носи, защото съм Имаме малко втори. суеверна, да. И знам, че като се чупи, трябва да... Нали знаеш моите способности? Знам, да, знам. Дето ги имах преди. Може ли да ти погледна ръката? Да. Вънта. Да. Какво? Нещо проблемно? Силна, голяма любов, но не всичко, което блести е злато. Знаете ли, аз гледам на пъп. Какво Не развъзнявайте Какво ме, си да. закажеш с това? Нещо не, не те не. разбрах. Нищо, аз и без това... Чакай, ти не нещо друго виждаш ли? И без това е достатъчно. Не, твърде много казвах. Притеснена за сватбата, моля ти се. Какво беше това сега? Лиза хем тръгна да ми казва нещо, хем не довърши. Направо се притесних. Ще взема да отида на най-истинска ясновидка, тя да ми каже какво ще се случи. Без да ме познаваш, ти го получаваш. Знаеш ли какво? Искам, не искам, аз ще трябва да работя с тебе. Така че просто ти предлагам да си разменим рецептите за нашите коктейли и да се учим един от друг, да работим заедно. Да си ги размениме? Да. Искаш да ми вземеш моите рецепти за коктейлчета? Защо няма как да стане това? Защо? Аз толкова време се трудя да си ги мисля, да си изкарам парите по този начин. Искаш да ти го подаря. Няма как да стане. Как ще Занята няма да работим си в го екип подаря. според тебе? Еми, екип? Няма екип. Барманите работят сами за себе си. Бакшиш си бакшиш. Аз като ги правя най-активни коктейли, ще имам повече бакшиш за мене. То най-яките, обаче не знам как ще идват клиенти, ще поръчат едно, а пък ще взимат съвсем друго, но А добре, пък ти нека да толкова видим. време ми гледаш в ръцете дали сипвам алкохол на пълнолетни, пък не ми научи коктейлите. Аз като ти стана шефка, ще те науча много добре. Аз това ти как ги научих. Обаче тая малката вади чувство за хумор. О, ти ме говориш заплашваш. Не те заплашвам. Побихаме тъпки направо, честно ти казвам. Направо не знам. Добре, сега да видим сега. Това какво ще го правим? Ще го Айде, вземем, ето, не? вземем го. Айде, вземем го и него и Добре. готово, и тръгваме. Мале, ти ако ми работиш така, големия бармен на мен се подиграва. Ти ме ядосва, още ще щупа всичко. Чай, Абе, прави ми се наважен, ама го виждам вътрешно как се нервира. И тук май ме поля. Опа! Какво прави това гълъбчето? Кой го направи това? Аз Ти ли беше? Ти ли? Не. Да. Ту Сашко все ми праща някакви циркаджи. Писнавам вас вече. Кой ще плаща сега това? Кой ще го изчисти? Аз ще го плата. Коя бутилка е това, бе? Я да видя. Да. Абе, леле, майко, бе, какво сте направили, бе, кораб? За Една бутилка сме изчупили, казвай колко за пари. утре, ма, какви Изобщо не пари? трябва да кажеш нищо на Сашо, аз ще я плата. Какво няма да му кажа? Казвай колко пари е бутилката. Няма такива работи, звън. За една бутилка тук ще... Абе, за утре ми правиш беше на цирка. поръчка, бе, човек. 2 седмици я чакам. Добре, ще платим, 120 лева струва тази бутилка. Откъде намеря друга сега? Не, ще му звъна с такива... Няма да му звъниш, бе, ето. Такива циркаджи ми пращат тук да Дам ти 150 за бутилката, айде. Звънка му. 150 дам за бутилката, нали било 120. Ето. Няма му звъниш изобщо. Абе, важна му била бутилката. Първото, което е, защо не се държи там важна бутилка от специален клиент. Иска само да ме саботира, да изкара повече пари от мене. Ама какво да правя? Той ме завари в такова положение, че е по-добре да му платя, отколкото да се обая на Сашо.
Извинете. Да, дамата, нека да оставаме до поличката. Имам един подарък за тебе, защото ми писна такива като вас. Айде, ако обичаш, няма кой да Само чувам да оставя това в колата и ще се върна да Ще се върнеш ли? Да, хайде. Да се надявам. Хайде, бос. Айде да защупиш още нещо. Както е тръгнало. Да името... Ма защо тичате? Бягате ли от нещо? Да не изневерявате на жена си? Това не е ваша работа. Моля ви се, оставете ме. Защо пресекоте на червено? Това си е моя работа. Не съм пресекал на червено. Каква е тази агресия? Да не употребявате наркотици? Абе, вие ненормален ли сте? О, много агресия. Първата част от филма ми е готова. Един далтонист, който бърза да се превере при жена му, защото я е изневерил, че и на всичкото отгоре употребява наркотици. Видя го в зеницата му. Защо сте толкова усмихната? Винаги съм усмихната, ставам с усмивка и лягам с усмивка. Моят живот е един нанис от чудеса, от приказни неща, от само хубави работи. Внуците ме чакат, след 20 минути трябва да съм при тях. Например, ако кола искаш да си купиш, затваряш си очите и гледаш някаква кола, ама си я представяш вече. Пълна визуализация на колата. И така всеки ден. Мерси. Мога ти кажа, че тая кола ще я получиш. Чакай още няколко приказки. Чакай. Така, радваш се, спечели, нали? Кой сте? Ах ти, браво. Вие не сте от предаването на Захари. Не, снимаме един документален филм за хората, техните успехи и така нататък. Колко пари? Няма да ти кажа, това е лично. Как така лично? На кой сте? Аз мислех, че от предаването на Захари изведнъж ми се появява и беше много така енергичен и мислех, че нещо, нали, после, че е хако, че нещо не е наред човек и гледах да го разкарам възможно, нали, най-бързо. Аз вече така или иначе новината имам. Дай сега 15-20 лева. Къде ще дам пари, бе? Снимаш ти, какъв си? Здравейте! Здрасти, какво? Я... Да. Ти... Аз съм Никола от Господари на ефира. Искам да попитам, вие тези знаци зад вас, които са, познавате ли ги? Да, брат, знам, аз имам книжка. Айде да ме снимаш, Не си личи, Айде да защото не ме паркирате снимаш, на място, на което дори изпирането е забранено. Спря съм за минутка. Може и за половин минутка да е. Ама иначе вие защо спряхте там? Не се крийте. Значи си чупа камерата и зъбите. Не, оставете камерата, защото вие после ще трябва да ходите в полицията. Ма какво става в тази държава, бе? Луди, изчаткали, наркомани, пияници. Аз просто съм възмутен. Ще снимам вече само мои познати. Нали? Как сте? Добре сме. А сега, голямата изненада. Направо настръхваме ни такива тръпки отзад, отгоре, не знам вече. За мен ли? Добре, затворете очички. Изненада. Ще затвори. Затворил съм. О, не за шегичка. Добре, изненада ти. Шаперска рокля снимам. Нищо. Отвори. Искам да я видя.
Момент. Цветът е уникален просто. Виждам. Внимателно. Така. Това ли е моята рокля? Така. Вау! Души. Хубава е, много е хубава рокля. Виж. Наложи. Бързо премерия. Сега ли? Сега веднага. Уникална ти казвам. Ха-ха-ха, Между другото, смешка. Асенчето официално тебе те покана на щаба. Ти като приятел на Симона трябва да присъстваш и трябва да някакъв костюм да си купиш, защото така спортно да може да... Роклята е прекрасна. Кари брат Шоу би завидил за това. Бисерче, прекрасна си! Благодаря ви. Само да ви кажа, че с тази рокля аз няма да съм на сватбата. Моля те! Тия хора имат ужасен вкус. Няма да се облека като клон. Ще си ходя както искам на тази сватба. Няма да съм с тая рокля, събличам я и това е, казах. Добре, ако сложиш и топчета, ще ти по съвсем друг начин. Болката беглец! Не мога да разбера защо Симона си и на ти. Все пак това е моя ден, а не нейния и трябва да се съобрази с моя вкус. Да се помогна тази каса, да ти помогна. Мари, остави ме, че имам работа. Да, бе, си обелиш маникюра. Ще си го обеля, айде ще разкузам. Остави ме, ще си направиш между кръчето. Няма да си направя. Колайка с толкова търдогала. И какво като съм жена? На него трябва да му е ясно, че в този бар всичко мога да свърша. От зареждането до ревизията. Добре, Марио? Помни на момичето, бе. Добре, добре. Исках да я помогна, ама... Как му Мисля, че като носи каса, ще ме победи. Ще те победа и още как. Аре, гледай си там работа. Какво? Значи, първо, като гледам, май тя ще стане шеф. И то без Ще стане шеф. Сашо е доста голям бизнесмен и няма да позволя такова нещо. Марина, дай ми 2 студени чая и една сода. Стига си закъснявал, стига си правил някакви проблеми, защото аз с жени не мога да работя. Аз искам да работя с теб. Защо ли? Знам те много добре. Искам с тебе да работя, разбрали ли? Да. Абе, защо е излишно да се коментира кой ще бъде шеф? Стела излишно се притеснява. Шеф ще бъда аз. Пречиш тук. Излез отвънка. Айде сега да видим как ще нарежеш това плоче. Защо толкова дебел? По-тънко ли трябва? Ами тънко. Ти така ще направиш 5 парчета и ще свърши. Не покажи ми как. Трябва да си по-економична. Дай да се дръжим сега. Абе, няма да нахалствам много. Ще остава, още мога да ми се подърпа, пък през това време ще се позабавлявам с малката Елинка. Един сватбен валс. Сватбата на младоженците. И раз, два, три. От начало. И очички. Чакай малко да се поправя. Айде сега вече ще стане. И раз, два. Чочо, ти стъпваш на... Къде стъпваш? Лиля, аз стъпвам правилно, мила. Ти стъпваш не знам къде. Погледни сега как танцува една истинска, може би бивша, но балерина. Да, бивша балерина е. Вижма. Ай, и... Раз, Е, вуаля. Много трудно ми Опитай пак. Не е трудно. Просто следвай стъпките му. Стане.
правиш, бе? Я! Ей! Браво! Ей, това е. Удар! Какво прави той тук, бе, Удар в лицето ти след малко. Какво правиш в хостела? Излезай! Махай се веднага. Еми, дойдо да те видя, бе, Софи, нали? Трябва нещо да запиша, фървише трябва да ти казва. Спокойно. Чакай, леко, без агресия. Значи, секс правиш агресивна. Не е хубаво това. Вие да не сте мазохисти някакви. Ще ти разбия лицето агресивно. Искаш ли? Изчезни веднага от тая стая. София, разкарай го, защото ще знаеш, ще го спомня. Още 2 секунди. Стой. Окей, стоп. Супер. До вечера ще ви го пратя. Някъде в интернет ще го кача. Айде. No sense in zones, believe I'll give ya no clue in where to go, maybe out of control, believe I'll give ya friends striking bright, I mesmerize to get my kin to forethumb and tear rolling, hope and believe I'll get ya my family. За някакви, нали не знаеш, те са много вето. Имаме работа. Извинявай. Кажи бе, кандидат шеф, какво не можеш да се справиш без мен? Имаме голяма поръчка, ти какво се занимаваш с тях хора? Имаш ли нужда от нещо? Ай, това турса. Това, което го правиш, даже ми е смешно. Какво правиш? Много добре те знам какво си мислиш, че искаш да ме накараш да ревнувам или не знам. Бе, ти добре ли но не си, се бе? получава. Добре знам, че не спаш по такива момчета. А по какви си падаме, бе, Марио? По такива като мен. Какви са такива като тебе? И откъде знаеш аз по какво си падам? Ще ти споделя нещо. Когато видя една жена, им трябва супер малко време да я опознае, да знам какво искате. Къде, кога, колко го иска, Така ли какво е? иска от един мъж. Абсолютно Къде, всичко. кога и колко го иска? Като си толкова разбирач. Падаш си по здрави момчета, груб и леко небрежен секс. Можеш да го правиш по 3 пъти на ден, сутрин, обед и вечер. И даже това те е малко. Марио, аз такъв като тебе и точно тебе, ако те видя на улицата, няма да те запомня, дори няма да те погледна. Ако се запознаем някъде, и името няма да ти запомня. А що не ме гледаш в очите? Гледам те точно в очите. Марио? Имам нужда от помощ, защото захарчетите свършиха. Аз не знам къде. Захарчета свърши. Айде ще ти ги покажа. Ще ги довършат тези коктейли. Абе, съвсем скоро ще изкарам извън равновесие.